Здрасти хора, аз съм Владо Беги и днес ще ви представя първи епизод на Geometry Dash Meltdown. Минал съм всички, да кажем, нива, всички карти, само на Practice мод. Втората и третата не съм ги минал напълно, така че започваме. Practice мод, той ти дава повторение. Сега той ти дава повторение. Много е гадно, като ти дадат повторение, ти си точно до тия ръбчета. До сега доста добре. Опа, леко, леко. Идва. Тук забравих колко е трудно. Фъкър. Тук става много по-лесно. Не е лесно като трудно, лесно. За мен е лесно тук. Това не трябва да... Ето, видите ли, или пък си на ръба и много гадно така. Тук е най-якото. Защото виждате ли как се движат и едва ги минавам. Не, те са лесни, но... Тук гадно. Тук гадно мина. Дали ще мина пак гадно? Няма да мина. Добре, тук мина гадно. Не. Отново. Не. Добре, или се блъскам някъде, или задържам прекалено силно. Така. Цък. Минавам ли го? Минавам ли го? Минавам ли го? Не го минавам. Почти съм го минал. И какво? Йес! Еба! Получих нов цвят. Чай да се направя игли. Само Airbone Robots ми трябва да го направя. Така да си такова фигурката имам. Тая. Имам всички фигурки. Не точно всички. Вече са най-хубавата. Така. За което слагам такъв цвят. Това мисля, че трябва да е най-хубавото. По-скоро това е най-хубавото. Тук ще видите, са много по-различни нивата. Не, защо забравих да скочим? Тук пак добре, тук не можах. Добре, аз натискам да скачам, то... Фъкър, що не ми го дава? Добре, значи, като играя... Фъкър. Добре, бе, значи телефона ми... Добре. Добре, разбрах как трябва да се действа. С копчетата. Добре, извиняйте, просто ми излизат реклами. Колкото пъти да натискам те... трябва по 5 или по 6 пъти, даже по 100 пъти трябва да натискам за това. За да се махнат. Така. Тук отгоре ми показва докъде съм стигнал и съм още в началото. Тук какво? Спускаме ли се или се вдигаме? Оп! Сваляме, вдигаме. Ес. Не, тук най-гадното. Тук най-гадно се умер. Не, тук най-гадно. Не го приемам, не. Фъкър. Добре, защо не ми го дава? Да. Давай, минаваш. Не минавам, никъде. Минавам. Пропуснах монетата, фъкър. Тук отново трябва да се внимава как се натиска. 30 опит. Сега са 30 опита.
Ма на всичко, абсолютно. Още малко и ще го мина. 32 опит. Има още време до 1200 опита. Хайде, давай. Още малко имаш. Давай. Владо, не си слаб, давай. Слаб си. Прекалено съм слаб. Слаб си. О, слаб си, много. Слаб си, прекалено съм слаб. Тук вече едва му го минавам. Така. Добре. Комплит левел. От по-скоро практис. Комплит. Добре. Превъртяхме играта. Coming soon. И какво сега? Какво следва? Какво трябва да направя? Превъртях я. Какво трябва да направя? Какво трябва да направя? Какво влизам в настройки и какво трябва да правя? Добре. Не мога. Просто... Добре, hold to play. Аз това го знам, hold to play. Добре, какво стана? Превъртях играта или? Да, превъртял съм. След това да бъде всичко за този епизод единствен, защото превъртях играта. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако искате да гледате още много мои видеа, се абонирайте за мен. Това беше всичко от мене и чао!